Това е част от Егуар Сани, който почнахме в гостенцето и да, нека да се купя брони. Защото ще ми трябват. Човек с 5 паржоли. Да, хора, ще спра за малко път. Що го спража? Пауза ще натисна. Искам да взема нещо снимки, нали не има. Майко, останало са снимки пълното и... Ма защо се прочака? Кой ти пука, бе? Аз ще качвам пак тъй. Покно. Само слагай линкове към моя. И сега ще кажеш, че ти... Сега ще кажеш, че ти цакали. Аре, стой видео. И да, хора. Чакай. И да, хора, здравейте. Да исках страхи, но това е част 3. И някъде да започваме. Ама... Ще е госта гостеничество, айде сега ще има. Чек, ти сега имаш ли снимки? Еми да, ама са малко, но това е после се оправя така. Ще се мъча да се оправя. Аз не учех никъде не направя снимки. Аз не знам като се направя колкото забравяне на снимки. Ела да поръчнем после. Аз чек нещо. Не мога да седя. Так, какво да го карам с ръчичка. Ще умра. Майко, пръкнах от острова, ще видиш какво. Видях аз. Този как ме удари само. Аре, той тос. Той тос хак, май. Аз идвам колкото мога бързо. Аз с Айран Кирка ще му чупа яйцето. И Хитос кога влезе? Аз ще дойда да ще го снимам там. Еми аз с Айран Кирка човек не мога да чупа бързо яйцето. Той не чекнем диамант. Да, ще прикривам. Сега идвам аз. Ако почвам. Че съм на малко умирам аз. Айде да. Уби, нямам. Убивай викам. Аз ще чупа яйцето ми. Аре, мога бе. Сега с ръчишка ще му спадам в транс. Так. И чека колко ми бедна ще видиш пипа. Мойчице. И колкото ми вятам. Так. То ще бяга. Имам ли меч, брат? Чай сега тук да запиша долу. Златко само гледа да не му удари. Не мога, аз съм те запишал долу също. Защото ти не беше се запишал долу за да ще ви. Динка като Лаура покрия. Златко, сей го на мене. Аз го пригнеш. Дай си като много голенги. Аз имам 6. Аз се помъча да ръчна тези. Това не ми ги ръчна тези. Нека не помни да отгоре ги изкърти. Искаш ли да ги изкъртим други? Не знаеш, че такъв е проблема. Останахме срещу хакер и... Еми, кой ти пука? Чакай да взем голенка да ме убия. Ма ти сега... Да, истина, бягай тук, бягай. Дай бързо е! Да чупам пътеката. Бързо, мисля. Това да се помъчим да ръчнем червеници. Да, голден това. Аре, го, той е хакер да иска. Той е този зайко байко ли бе? Не, то си е скорпион, дека то скорпион. Аре... Това си купа някаква връжна части. Нашата е много тъпа, не е отгрейднала диамантите. Гати с жената.
Съм види поне ако гледам, поне ако може да види, ако може да намери клипа, да се види каква, че нищо не прави. Не стига, че ние донесахме диамантите и тя само се ги използва. Да отиде в друга база, като оня път на миналата игра, Xbox 2G. Не, аз не трябваше да кираш към тези. Що? И те са хакери, ма той двата двора са хакери. Ох, че ти ръшкат нас, май. Не знам. Да, ръшкат нас. Никой не е решил да се види. Защото видях, че идват. Аз идвах към базата, дека. Аз съм фул верига. Ще ми събереш ли 5 гол там да има бутушки? Чек, трябва да събера сега за голдинг и кирка. Да, не прав. Те се играе 2 или 6 печели, мама. О! Някакъв мамбук. Какъв е то слуг, бе? Пънч. Какъв? То тия каза се жертва малко за отбора. Аз един път и като играх в Бедлан, взеха отборите и ги ръшках отдолу. Ма то тук няма къде отдолу да подеш. Ами може да почнем поредица на Бедлан с Батман Геймбала. Вой, минах цяло блокче, без да спирам, дето има дупка. Не. Ай. Аз се мъча с теб, зайко, дай. Аз нямам блокови, обаче трябва да дадеш малко, защото... Аз имам 10 сам. 9 до 8. Чакай да направя стълбичката. Внимавайте, че аз стоя правя тези стълби никакви. Ами, зайко! Скачай. Аз спрях. И аз умрях. И да, хора, аз ще спрям тази част, ще почна част четвърта и да, Чао. виждане.